На видеото под мен, приятели, виждате как професор обяснява на учениците си как работи гравитацията, но в същото време той доказва точно това, че гравитацията няма как да съществува и гравитацията не е това, което ни се показва. В природата нищо не работи така, както ни е показано, защото Слънцето би трябвало да привлече всичките планети към себе си, а всъщност те се въртят около Слънцето на едно и също разстояние. Както виждате долу, човека пуска топченца, които символизират планетите, но в крайна сметка те биват привлечени от Слънцето. По същия начин и тук виждате Луната, която е в орбитата на Земята. Съответно, Луната трябва да се върти около Земята, като в крайна сметка Луната трябва да се сблъска с Земята. По същия начин е и Земята, която се върти около Слънцето. И ако наистина имаше гравитация, то тогава Земята трябваше да се приближава всеки изминал ден все повече и все повече към Слънцето. И в крайна сметка да се сблъскаме с Слънцето и да изгорим. А ето и истината. Земята е неподвижна, като Слънцето и Луната се въртят над Земята благодарение на електромагнитното поле.